Здравейте! Аз съм Креми, майка и кулинарен влогър. Днес ще ви покажа традиционна рецепта за коледен щолен и как да го опаковате като подарък за близък човек. Продуктите поръчах от Количка БГ и те ми ги доставиха до вратата. В купата на миксера добавям брашното, захар, масло, подправки, повече, жълтъци и маята, стафиди, сушени плодове, шампастък. Отива да спи за 1 час. Върху на брашнен плод разделяме на 2. Завиваме за 30 минути във фурната. Намазваме с масло и поръсваме обилно с пудра захар. Ето така изглежда финално и нашият щолен. А ако нямате време да си го направите сами, в Количка БГ има огромно разнообразие от всякакви лакомства, с които да зарадвате близките за празниците.